Ще има пиршество днеска. Бе, това е сума, това. Ако сметаш, има сума мръвка. 1 кило мръвка от тия зми. Айде, маци, ма. Бой се, ма. Първо страх я са, виче някакво трепеле, оп. Значи ще трябва да напада. Ма мия пак, она беше жива, кога е яда, изобщо не е така, не се е плашила. А го е сега, сигурно, че не знам, двели. Това е такова, бе. Сигурно, че са двели, не знам. Очеква да си я нападне. Може да умрела, но очеква да я нападне. Заради това се плаши. Това фани малко само да я снимай. То си такова. Да, нали, так може да трава с тия риби, не знам. Мачката си ги яде и те, колко. Колко беше за предиран? 8 бит нещо беше. Има време, да? Нещо ми се чуди. Да не е път смок това, да. Някакво мисля, строго. Мия път това, къде я дал, къде излезе, беше по-тънко от една водна земя. Това беше водна. И беше дълга, но беше по-тънко от една. Това по-яла до река, за там има що да яде. И тя сега голем избор, 2 змии си що да яде. Как се успокой, ще ги почне. Сега, ако бех потишъл по-рано, това пътниците още не бех дошъл. Да ги бех поставил тук направо, ще я бият задно, нема да минат. Като вият две. Няма Това парчока.